Здравейте, колеги! Днес сме на река Бутуня, село Ракево. Водата е страхотна, меко казано. Играят някакви дребни рибки. Сега ще разпънем тъкъмите. Ще направим едно захранване с бял червей и ще проверим как е положението. И така, риболова продължава само след такива кефалчета, древосъчета. От скобара няма и помен по-скоро. Водата е просто невероятна, но нито играят риби, нито кълват. Просто отказват само едни дребни кефалчета и това е. За съжаление, май днес няма да има риболов. Хайде. Ето, приятели, една мренка бонус. Хубав екземпляр за тази река. Ще видим дали ще се излъжи още някоя друга. За сега това е. И така, днешният риболов приключи. Много труден. Скобар отказва тотално да се храни на този вир. Излезнаха няколко рибки. Сега ще покажем какво сме направили и всичко отива там, където му е мястото. Ето, има каракутки, кефалчета, една мренка излезна. Ето е мренката. Хайде, мренката си замина. Сега да си заминат и всички други рибки. И една каракутка се закачила. Тръгна си и тя. Това беше за днес риболова. Водата е страхотна, вирът е страхотен, но като цяло риболовът е слаб. Чао от мен!